И какво става, хора, съм в FlameBG и добре дошли в канала на Дени Байраков. Това е един клип на Minecraft и ще започна ни Survival World. Се казва By FlameBG. И сега ще покажа Survival, сега ще покажа Seed. О, няма Seed, сега ще напишем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 178. 1708. Така, готово, създаваме света. Надявам се да се чувам. И сме в джунгъл байом, колко приятно само. Ужасен си, там какво да направя. О, не е добър. Това е на най-новата версия, която е 0.13.0 алфа. Окей, бе, не ме интересува това. Ако се чува тук с мен е Дени Байраков, да. И да, за малко спрях клипа. Надявам се да се чувам хубаво. Спрете да се карате. Това е канал за неговия клип, щях да кажа. Клип за неговия канал. Ако не сте се абонирали за малко канал, ходете и се абонирате. Ако изобщо да качи този клип в YouTube. Добре. Аре бе. Да не се борите. Само малко. Така сега ще направим една кирка и ще ходим да копаем. Ей, в 6 часа да знаете, на мен ми почва филм. Не се ли имаме още? Колко е сега? Вана гила. Това как трябва да се прибере? Сета ще стои така. Ники, ако ти е казал на майка ти, ходи. Това е епизод 2. Чакай сега. И продължаваме да събираме кабелстоун, дами и господа, както виждате. Сигурен, че ще се запиша. Имаме 9 кабелстоун, но ще продължа да събирам още. Ето така. Колко ни отрият? Ето това и се качвам нагоре. Това е достатъчно добре. Дърт, опс. Ники, ай, ходи си, баба. Ники, Какво? ходи си, що майка ти е казала. Тук ще убих тази овца, която видяхте пред вашите очи. И взехме малко XP и една вълна. Сега ще си направим такава кирка, меч. Добре я помъквам. И брадва. Записвам с Mobizen между другото. Опа, и виждам още овце, дами и господа. Чакайте. Ти сега ще умреш. Умри, бе, овцо, умри, бе. Ара да умре, майко мила хора. Тя умря. Сега не трябва още една късметлийска овца, която има желание да бъде убита, но преди това да съберем малко дърво. Опа, имам още малко време да записвам, защото няма батерия. И дано да видим още една овца, хора. И събрах още малко дърво и сега отиваме на пътешествие и може би така ще приключи епизода. Защото следващия епизод ще си правим къща. Между другото, тази поредица може да водя аз. Не знам, но искам да намерям по-хубаво място, къде да си построим къщичката. Началната къщичка. Опа, това май е глина. Да, глина е. Това е добре. Аз не се отказвам. Ние ще отидем. Добре тогава. Вие
Там видях движение, дами и господа. Убиваме тези овце и приключваме клипа. Ела бе, вече си имаме дърво. Вече ще умреш, ще умря. Сега свършвам, само да направя едно легло. 11%. Да, и сега ще направим само едно легло, дами и господа. За финал на клипа. Билдваме този бед и го плейсваме тук. И това е всичко на този епизод. Надявам се да ви харесва. Ако ви е харесва, може да харесате клипа, да се абонирате за канала на Дени и след следващия епизод от мен. Чао!